Пътека на времето, между бронза на времето и мелницата на бъдещето. Градът над Крамолин, древната крепост сред скалите. Изкачваш скалист рид над село Крамолин. Пред теб се появяват руини на място, където някога са живели бойци, боляри и занаятчии. Няма табели, няма шум, само тишина и вятър, който носи истории. Ще стъпиш върху камъни, по които са крачели траки и римски войници. Ще видиш стени, устояли на времето, и останки от кула, от която те са наблюдавали цялата долина. Ще научиш за крепост, която е охранявала пътища, за село, потънало под язовир, и за тайни, заровени на метри под краката ти. Това място показва как една скала може да бъде дом, цитадела и свидетел на векове човешки съдби. А в подножието има приятно място за пикник, навес с маси и пейки, огнище и барбекю. Искаш ли да откриеш крепост, за която не пише в учебниците? Гръбни вода, храна и обувки и поеми по склона. Тя те чака. Преминете по пътека на времето, между бронза на времето и мелницата на бъдещето, и посетете крепостта, градът над Крамолин.